Какво хубаво време! На рождения ден на Благовест Милчо Ники, 29-ти. 29-ти. Октомври 2013 година. И това е моя подарък за Благовест Милчо Ники, нашата нова къщичка в Берлин, Шонефелд. Летището. Това тук е мезонета и прозореца, който се отваря. Ето така. Отваря се и гледа към звездите. Ето го. Нашия прозорец към звездите. Да. Мама също много го харесва. Ана също. И сега слизаме надолу. Ето го прозореца пак от тук. Музиката Подръв от Паганини за Благовест Милчо Ники, най-добрият музикант. Ето слизам по стъпалата. Ето ме и мен, да се покажа как слизам по стъпалата. Сутринта рано-рано, поздрав за Благовест Милчо Ники. За рождение му ден. Той става Благовест Милчо Ники, моето любимо момченце, става на колко? На 10 години. Много голямо дете. Ето ме и мен тук. Сянката. Ето е къщичката. Приготвил съм си багажа. Отивам на рождения ден на Благовест Милчо Ники. Ето е вратата. Която е към входната врата. А това е балкона. Тук горе е моето легло, специално, на втория етаж. Ето е кухнята. Ето ги още веднъж стъпалата. Ето е кухнята. Ето я. Печката. Фурната. Всичко. Ето ги. Ето отваряме и хладилника. Ето го и хладилника. Кай вече за Димитрова. Отварям и тука. Още работа има. Голям хладилник. Ето. Затваряме една врата, две врати. И продължаваме насам. Благовест Милчо Ники, честит рожден ден, моите момченци. Много целувки. Много хубави приключения в живота в Швейцария и насякъде по света. Окей, сега излизаме на балкона. Ето какво се вижда от балкона. Балкона има една птички. Къщичка за птички. Ето я. Къщичката за птички. А летището отсреща. Тук е втория етаж. Ето го. Веднъж се бях забрал ключовите и се качва с една стълба от тука. Точно от тука. От тука. До горе. Добре, че беше вратата отворена. Ето го. Мезонета от външната страна. Колко е красиво. Ето ме и мен. Добро утро, Благовест Милчо Ники. Честит рожден ден, моите момченци. А там има едно езеро. Е, къде отсреща. Се виждат патките. Виждат ли се? Мисля, че се виждат. Е, къде са. Тая страна е входа. Да. Добро утро, Благовест Милчо Ники. Честит рожден ден. Много поздрави на Ана Деспина Норела, моето любимо момиченце, да. Най-красивото момиченце на тати. Димитрова също много целувки. Ето тук сега светка ми. Тук влизаме към банята. Това е входната врата. Ето е банята. Ето е банята. Колко красиво. Всичко. Ето. И делфинчетата на Димитрова.
Ето ги делфините на Димитрова. Тя е делфинче също. Оп. Ето е ваната. Ваната. Окей. Окей. Ето как изглежда горе. Как се пуска това. Как се дига. Как се пуска. Затваряме. На ваната. И задигане на ваната. Окей. Супер. Ето ме в огледалото. А ето ги зад мене и делфините. Ето бутам вратата. Да се видят хубавите делфинчета. Ето ги. Ето ги. Оп. Делфинче. Ето ги зад мене. Зад мене и двата делфина. Опа. Супер. Ето излизаме пак вънка. Сега съм и средината. Да. Още един път се качваме по стълбите. Ето я иконката на мама Ана, мама Анка и баба Доца. Да, Ана Мария. Ето пак се качваме по стълбата. Нагоре. Нагоре. Нагоре към спалната на тати. Пускаме пак една музика. Коя музика да пуснем? Пак на Паганини. Я да видим. Ето е на Паганини музиката. От повторение. И ето го пак. Прозореца. Ето ме мен. Затварям прозореца. Оп. И от тук също го затварям. Ето го. Ето го и моя подарък за Благовестни ученики. Нова къщичка в Берлин, Шонефелд. На 29 2029 октомври 2013 година. Благовестни ученики, моето любимо ученце е на колко? На 13 години. Ето е къщичката мезонета отгоре, която има подарък за моето момченце. Навсякъде по света има къщички. И за Ана също, Деспина Норела. Да, и за всичките ни деца. Един... За Бати Георги и за кака Лора също. Всичките имаме къщички навсякъде, където се поискаме. Ние сме едно голямо, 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 голямо семейство. Чао!